Здравей! Приготвям си сутрешното кафе и си мисля за теб. Не съм ти гостувала до сега и много се вълнувам. Ще ти разкажа много неща за живота си, за теството си, за работата си, за предстоящото ми гостуване в черешката на тортата, за неприятния инцидент с магазина ни в София. Въобще ще си говорим за много женски и модни неща. Аз се допивам кафето и тръгвам бързо към тебе. Здравейте, добре дошли на кафе. Аз правя още едно кафе за Меги Каканашева, която след малко ще бъде при нас на кафе. Тя стана много популярна покрай един реалити формат, в който участваше. Сега пък следващата седмица ще я гледаме в черешката на тортата. Оказва се, че има много интересна история. Меги започва да прави дрехи още на 12 години, като държи всеки ден да ходи с дреха, изработена от нея самата. Какви са тенденциите в мода според нея и според тоалетите, които прави, ще разберем малко по-късно. Ще донесе нейни неща в студиото. Тази година модната й къща спечели златна игла, беше високо оценена. Защо обаче взривяват бутика на Меги и такива заплахи, инциденти с бутика и се случват за трети път? Се надявам тя да има някакви прозрения, някаква яснота по въпроса, защото доколкото разбрах, следствието все още няма. Всичко това обаче след мъничко. Сега започваме с моята мечта на сватба. Как обаче започваме, като Зейнеп няма в студиото? Ще разберете сега къде и с кого е. Първо обаче едно видео да видим. Видяла съм досега в живота си двете страни на монетата. Убиха баща ми, докато работеше в коми. Върнаха ни го в метален ковчег. По-късно не ми провървя и във връзките. Алкохол, психически, физически тормоз. Въпреки младата си възраст, участничката в проекта ни "Моята мечта на сватба" Десислава Колева получава тежки удари от съдбата, от които не всеки може да се съвземе. Само на 14 губи баща си по трагичен начин. Баща ми работеше в коми. Всъщност, ние всички бяхме в коми. Ние там учихме със сестра ми. Майка ми също беше там, работеше. Ние се прибрахме преди него. Мама тъкмо беше забременяла. И се върна в България да роди. И той дойде в България, за да види, нали, как е след прегледа. Искаш. Да. Дойде и тя му каза: "Момченце ще е." Вече има две момичета с баща. Да. Вие сте две сестри. Две сестри. И тя му казва: "Момченце ще е", да. И той се обърна и каза тогава: "Отивам само да прекратя договора си и се прибирам." На следващия ден ни изпратиха телеграма, че го връща с ковчег. Да. Знаете ли какво се е случило? Той беше бодигард в едно заведение и българският циганин го е убил с чекийка. Просто затваряли са вратите на заведението. Когато той е искал да влезне, баща ми не го е пуснал, защото не е трябвало да влиза. И се е промушил и го е убил. Загубата се отразява тежко на цялото семейство, а Деси и сестра й са принудени да издържат сами майка си, която изпада в депресия и отказва да работи. След поредния семейен скандал, Деси среща бащата на първите си две деца, без да подозира, че кошмарите в живота й тепърва ще започнат. Аз казах на Иво, се казваше, му казах: "Аз повече няма да се върна вкъщи." И той се съгласи. Да. Кога започна да те бие този човек? Той започна всъщност няколко месеца след това, вече си показа рогата. Но въпросът защо не избяга още тогава, защото не исках да бъда сама. Мислех си поне да има другаче до мене, защото аз съм без дом, аз съм на улицата, къде си вика спиме по пейките. Поне да не съм сама, къде си вика от лошото да избера по-малкото лошо. Избирайки по-малкото лошо, то не се оказва съвсем по-малкото лошо. Всъщност първо имаш само едно дете с него. Да, когато разбрах, че съм бременна с Виктория, аз се зарадвах. Не от това, че съм бременна от него, а от това, че аз вече не съм сама на света. Ще имам приятелка. Баба беше много болна. Тя трябваше да се погрижа за нея. Как успя да накараш Иво, бащата на дъщеря ти, не беше много трудно, защото за него всичко беше пиенето. За него всичко беше пиенето. И тъй като ние наистина нямахме подслон, него не го интересуваше всъщност имаме ли квартира, как ще се плати, какво е. И той като отиде на работа, вземе аванс, този аванс отива за алкохол. И след това стават мизери.
Ние всъщност никога не успявахме да платиме тази квартира. Нанасяхме си... Тоест за него е добре дошло, че отивате при баба ти. За него беше перфектно, че отиваме просто на готово. Но там какво се случи? Там всъщност се оказва... Там се оказва фатално. Защо изобщо го заведох, се чуда? Защото той тогава започна да тормози и баба ми. Поредният битов скандал, в който, доколкото знам, е имало... не знам как да се изразя, размятане на ножове. Ами то постоянно нещо се мяташе, но точно в този момент, беше 24 декември, някой от комшиите се оплакал, е извикал кметицата и тя дойде с полиция, завари ножа, който стърчеше от вратата и изгониха го с заповед повече да няма право да влиза в селото. В този момент проблемите на Деси изглеждат решени, но само на глед. След като мъжът е изгонен от селото, тя разбира, че е бременна и ражда втора рожба. След смъртта на баба си обаче, с двете й дъщери остават без дом. Деси заминава за София, където среща бащата на бъдещото си трето дете, сина и Никола. С този мъж обаче кошмарите продължават. С него по-скоро отново не е било точно любов, а както ти казваш, сделка. Да. Защо сключихте тази сделка? Как се стигна до това съвместно съжителство, което отново се оказва с битови скандали и проблеми? Той всъщност е познавал предния ми мъж и оттам познава мене. Помагал ми е в смисъл такъв, че ми е купувал кисело мляко за децата да ги храня и така. И в един даден момент той казва, защо не стане така, аз ще ти предложа покрив на главата на децата ти, а хората да виждат, че до мен има красива жена. За пред хората. За мен това беше изгодно. Какво пък толкова? Но още за самото влизане тя, майка му тогава се обърна и каза, моето момиче, ти от трънта на глок, но по-висок. И в момента, в който влязохме в неговия дом, един вид аз вече станах негова собственост. Край. До там беше. И малко след това се започна шоуто. Добре, когато забременя с сина ви, тогава не спря ли? Или той не искаше детето? Той го искаше, защото това беше неговия наследник. Насилието не спря ли тогава? Не. Значи аз си помислех, че това дете ще обърне нещата и че някакси ще промени нещата, ще го накарат да разсъждава по друг начин и така нататък. Не се промениха нещата. Но ти решаваш да ги промениш? Махаш се в някакъв момент. Бягам един път, пробвах сама. Избягах с трите деца, намерих си квартира и избягах, но някак не се получиха нещата. Той ни преследваше, полиция ни закриляше тогава. Той ни преследваше, налиташе на полицаи. Доста често си е нощувал в... И ти всъщност отново ти се налага по един или друг начин да се върнеш в неговия апартамент. Именно в този период от живота си Деси среща Васко, който я измъква от кошмара, в който е превърнато ежедневието й. Въпреки че всичко лошо вече е зад гърба им, и двамата скоро ще сключат брак пред цяла България, драматичните житейски събития, през които преминава младата жена, оставят трайна следа у нея. Не само емоционална, но и физическа. Проблемите със здравето и стресът, на който е подложена през всички години на тормоз, влошават много състоянието на зъбите й. Притеснена от това, Деси не смее да се усмихва и често говори с наведена глава. За да може тя да се чувства добре и да изживее пълноценно всички емоции около вълнуващия момент, който й предстои в моята мечта на сватба, на кафе реши да подари на бъдещата булка перфектната усмивка. Деси вече се срещна с лекаря, който поема нейния случай, специалистът по дентална медицина доктор Гайс Бадер. За своите над 16 години професионален стаж в областта на естетичната дентална медицина и имплантология, доктор Гайс има над 10 000 пациенти. През 2011 във Франкфурт получава световна награда в златна категория за качество и професионализъм. Получава и европейска награда за най-добра практика и е носител на голямата награда в третото издание на българския конкурс «Мениджър на дентална практика». Носител е на специалната награда «Цялостен принос и иновация в българската дентална медицина». Заради уменията и професионализма си е избран да участва в шоуто «Пълна промяна», където поема случаите на цели 11 участници. По време на първата среща с доктор Гайс, на Деси бяха взети отпечатъци за анализ и проект на новата й усмивка. След това започна и лечението на венците и зъбите й. Какъв ще бъде пътят ти към мечтаната усмивка и как доктор Гайс планира да изглежда тя, ще разберем сега на кафе.
Точно така. Пред кабинета на доктор Гайс вече трябва да се Зейнеп и Деси. И сега ще ги видим. Зейнепче, здравейте! Как сте? Деси, ти най-вече. Благодаря, добре, Гала, здравей, добро утро на всички от мене. Добро утро. Деси, Гала е развълнувана, разбира се, очаквано, не само от положителни емоции, вероятно и от малко страх, защото, както вече разбирате, сега и малко по-подробно ще разберете, че нещата не са много цветущи с нейната усмивка, но пък ще станат. Гала, въпреки че не виждаш Васко, държа да отбележа, че то отново е неотлъчно до нея. Може би след малко ще го видиш вътре, изчаква в клиниката, в чакалнята. Но, Деси, аз ти предлагам вече да отиваме при доктор Гайс. Добре, Хайде. Вече сте били, припомнихме си. Сега чакам и аз с нетърпение да видя какво ще се случва. Привет, привет, прекрасни момичета. Доктор Гайс, здравейте, как сте? Как си? Благодаря, много добре. Много се радвам и аз да видя доктор Гайс. Надявам се, че ме чува. Здравей! Здрасти, как си? Чудесно, много вярвам в теб, че ще направиш една прекрасна усмивка на това момиче, на което и предстои сватба. Да, знам. Аз се радвам, че съм част от този проект. Така че това е много хубаво. Ние всички се радваме и знам, че уверено стъпваме с уверени стъпки към този път, който и предстои на Деси. Разбира се, не само Деси, пак ти се пълнят очите с сълзи. Гала, всеки път се вълнувам, когато говоря с Деси, защото почти след всяка наша дума, било при теб в студиото или когато лично си говорим, наистина очите й се пълнят с сълзи. Сега сигурно от страх, Зейнепче. По-скоро вълнение, Гала, вълнение. Вярвам, че е така, Деси. Да. Ама ще видиш как хубаво ще се усмихваш. Доктор Гайс, работили сме с него в пълна промяна, направи прекрасни усмивки. Така че знам, че ще го направи и за теб. Разбира се. Тя няма да се познае после, да знаеш. Доктор Гайс, ние от видеото се запознахме с приблизително, ако мога да кажа, с ситуацията на Деси, но разкажете ми вие личните си впечатления и наблюдения. Знам, че нещата не са, както вече казах, никак цветущи, а всъщност са и доста тежки. Да, по принцип, както след малко ще видиме, Деси е тотален, комплексен и сложен случай. При нея има всякакви дентални проблеми. От пародонтални до хирургични, имплантологични, естетични, разбира се, и функционални. След малко ще отворим и нейната снимка, изходна, и предпочитам да коментираме там, просто да видите всички. Аз ви предлагам да пристъпим към снимката в такъв случай, за да може в действителност, докато коментирате и нашите зрители да... Знаете, ние винаги при тотални случаи, когато трябва да възстановиме функцията или естетиката, вземаме отпечатъци, за да правиме анализа на усмивката. Разбира се, това включва и анализа на функцията на дъвкателния апарат. Това така изглежда Деси. Може малко да приближиме, да стане малко по-голямо. Ето. Ако може следващата снимка, колега, да. Това е нейното състояние. Както виждате, пародонтален проблем, той е много сериозен, има много натрупване на зъбния камък, зъбна плака. Само да ви върна малко, за да ни уточните какво ще рече. Разбира се, ние много пъти сме си говорили в предаването, но в по-голяма конкретика пародонталният проблем. Всъщност до какво води той и как се е стигнало до там при Деси? Сега, по принцип, пародонта, това е апарата, който държи зъба. Пациентите от това виждат само меката част, това е розовата част като венец, но всъщност пародонта той има и костна структура. Всъщност той е стабилността на зъба. Пародонта е един цял орган, който има функция и защита. Сега, повече проблемите в пародонта идват от бактериално присъствие. Тоест, когато имаме натрупване на зъбен камък или зъбна плака. Оттам имаме хроничен възпалителен процес и оттам имаме деструктивни промени вече в апарата като структура. При нея, после ще видим на рентгеновите снимки и на скенера, има
хроничен генерализиран пародонтит. Това, което хората го знаят като пародонтоза. И той в следствие на дългогодишно възпаление и това, което при нея се получи, че другите проблеми, които имат, освен пародонталните, те допринасят за по-тежка форма на пародонталните проблеми. Това като недобре направени конструкции, пломби, мостове, недобре грижи, стрес, бременност. Не знам, тя мисля, че няма общи проблеми, като общи заболявания. Заболявания не. Просто много... Ще стигнем и до бременността, но искате ли да пристъпим? Знам, че вие може да ни нарисувате и така по-образно и нагледно да ни представите всъщност как... Сега, по принцип, зъба, като се стои в... Ако това е корена на зъба, коста, която го държи, това ние не приемем, това е кост. Да. А венеца винаги трябва да лежи върху коста с 2 или 3 мм нагоре. Тоест да излиза извън което коста. ние виждаме това отвътре. Да, той покрива коста. Да, така. Да. Сега, тук имаме от 2 до 3 мм. Когато имаме хронично възпалителен процес, тази кост се стопява. И разстоянието от венеца до тук примерно става над 4, 5, понякога 7, 8. И това разстояние се казва джоб. Това, когато имаме такава ситуация, вече от храната, зъбната плака, тя влиза надълбоко и пациентът вече не може да чисти с четка. Няма и физиологично почистване и това е така нареченият джоб. Аз никога не съм знала, доктор Гай, само да кажа за Инеп, че никога не съм знала, че джоба се образува, защото се стопява коста в тази част. Аз си мислех, че се отлепя по някакъв начин венеца, започва да зее около зъба и просто там влиза храна и така се образува джоба. А всъщност това се случва първо от стопяването на коста. Разстоянието е това между върха на венеца, върха на коста, когато се увеличава повече от 2-3 мм, вече ние имаме като вид патология. Да. Той, че венеца се отлепва, той става ретрахиран от възпалението и от присъствието на бактериите, които отделят ензими. Тия ензими са с деструктивен характер към тази кост. И така, когато се увеличава това разстояние, то се получава като джоб. Ние затова го наричаме джоб. Доктор Гайс, аз искам да ви попитам и нещо друго, което в случая, за съжаление, не би помогнало на Деси, но може би пък би помогнало на наши зрители, които имат някакъв вид предразположеност в много начален стадий. Чувала съм, че подобен вид пациенти, които имат, както казах, тази предразположеност, не знам дали е легенда, затова искам да ви попитам, ако мият зъбите си по-агресивно, с един вид избутване на венеца в определена посока, това може да предотврати съответно този тип поява на джобове и така нататък. Сега, най-важното, нито в времето за миенето, нито в четката, нито в пастата. Най-важното нещо за това е начинът, по който се чистят зъбите. Начинът, по който трябва да се махнат зъбната плака. Защото повечето пациенти търкат по-често там, където имаме дъвкателна повърхност. А всъщност ние трябва да търкаме точно на границата между зъба и венеца. Ох, успокоих се, правилно си мия зъбите. Има определен ъгъл на поставяне на четката, има определени движения и разбира се вече всичко друго от значение, като времетрайност и като вид четка. Защото много пациенти, извинявай, че те прекъсвам. Колкото и добре да ги миеш за Инеп, че трябва да имаш и професионално почистване. Да, разбира се, това е факт. Да, няма как. Едва ли някой отрича, само за мъничко ви спирам, обаче. Чакай, ще се върнем след рекламата за Инеп, че трябва да видим сега реклама. Иначе ми е много интересно всичко, което казва доктор Гайс. Предстои нещо още по-интересно, защото наживо ще покажем една процедура, която е свързана точно с ето този проблем. Много хора имат този проблем и наживо тя ще е процедура с кръвта на Деси. Много особено нещо. Не знаех, че може да се използва за зъби. Мислех, че само в естетиката, но пък при Деси говорим и за естетика, и за здравословен проблем. Веднага след рекламата.
И така, нашата Деси, участник в проекта "Моята мечта на сватба", е в кабинета на доктор Гайз, в клиниката заедно с Зейнеп. Васко разбрах, че е там, не го видяхме, тръпна и чака някъде отвън. Говорим за проблемите на Деси. Зейнепче, връщаме се към вас. Да, Гала, връщаме се тук при нас, защото изобщо не сме изчерпали, чакай, че направиш то лапсуса, проблема на Деси, тъй като той е изключително сериозен. Вече няколко неща споменахме за нея, но доктор Гайс, ако трябва да говорим в конкретики, аз доколкото разбрах, вие сте установили, че тя има не само сериозния проблем, огромен, който се вижда в устата й, но трябва да махате зъби, трябва да правите присадки на кости, мисля. Разкажете ми за целият този процес, който е необходимо да бъде направен при нея. Тя има доста липсващи зъби. Има такива изоставени корени, както виждаме. Мисля, че към 5-6. Има и 2-3 зъба, които са под въпроса. Тоест няма как сега да вземем решение дали ще ги извадим или не, преди да правиме опитите да ги лекуваме. Но аз искам да се върна малко за пародонталните проблеми и специално, ако мога да направя един съвет на зрителите на Нова телевизия. Много пациенти или много хора, особено пародонтално болни хора, взимат антибиотици и си мислят, че с един курс антибиотик един път или два пъти на годината правят някакво лечение на самият пародонтит или на заболяването. Това е една голяма грешка. Не. Просто не бъдат ли механично премахнати зъбния камък, зъбна плака, бактериалния биофилм, антибиотика нищо не прави само по себе си. Защо не унищожава ли доктор Гайс тези бактерии, точно които причиняват проблема антибиотика? Ние и след малко ще направим нещо, което така не е много ново, но съвременно до някъде. Това да вземем една проба с специални щифтове, може да ги покажем, относно антибиотиците в пародонталното заболяване. Това са едни щифтове хартини, които се вкарват в дъното на джоба и оттам вече с тази течност в лабораторията може да се изолират точните бактерии, които носи пациента. И също се прави така проби с различни антибиотици, за да може да разбереме тези бактерии към кои антибиотици са най-чувствителни и тогава ние може да определим курса. Аз ви предлагам направо, докато ни разказвате и да ни показвате, за да виждаме нагледно какво се случва. Искате ли сега да го демонстрирате върху Деси? Да, след малко ще вземем, така че... Аз ви предлагам още сега да го направим, да направим тази демонстрация. Така че само с антибиотика не се прави лечение, а и не се дава така хаотичен антибиотик. Така че на всичките пациенти, които имат пародонтален проблем, трябва да го знаят това нещо. Тоест комплексно, изключително прецизно професионално почистване, след това взимане на тази натривка или каквото ще вземете проба, за да се види какви точно са бактериите и вследствие на това изписване на подходящия антибиотик, който ще атакува тези бактерии. Точно така. Но доста пациенти така те при мен идват и казват: докторе, аз всяка година взимам 2 пъти антибиотик, лекувам си пародонтита, ама продължавам да имам проблем. Значи първо задължително с почистването. На процедурата. Да, почистването и това също искам да подчертая тук, че тази процедура, за съжаление, много пациенти, а и колеги, много подценяват това почистването на зъбите. Особено при пародонтални болни хора, това трябва да се извършва от специалист и от колега, който е запознат с протокола или различните протоколи на лечението на пародонта. Защото това не е така процедура, която може да я прави човек. Да пристъпим към процедурата и през това време да ни разказвате, докато я прилагате съответно. Така, ние видяхме и почистването преди това, което сте направили в кабинета на зъбите на Деси. Сега ще видим вече и следващата част, как ще вземете тази проба. Добре, тя се взима от тези джобове ли? Не знам дали ще можем и да говорим. Този щифт е стерилен
Да. И той се вкарва в дъното на най-дълбокия. Ние сме примерили тук. Болезнено ли е? Не. Той в момента тя е без опойка. Ето на камерата вече мисля, че се вижда, че върха на щифта е мокър. Да. Вижда се, нали? Да. Сега го поставяме тук и го пращаме в лабораторията. Процедурата много бързо може да бъде извършена и не е болезнена, както видяхте, без опойка. Ще само махна маската да се чувам добре. Без опойка и бързо се извършва. И ние ще получим резултатите след 3 дена и вече знаем какъв антибиотик да даваме на пациента. Точен антибиотик, не е широко спектърен, а такъв, който атакува най-силно. Доктор Гай, все пак да кажем отново на нашите зрители, че бактерията се взема от възможно най-дълбоката точка в кухината, нали така? В джоба. Да. Взема се, защото се приеме, че там може да сълзи, още независимо от лечението, което сме предприели до момента. И тогава се праща в лабораторията. Да. Добре, Деси, ти можеш да говориш, предполагам, от кога имаш тези проблеми с зъбите? Може ли малко да се изправи Деси, защото приключи процедурата, за да я поразпитаме и нея как се чувства? Проблемите от зъбите ги имам, Гала, от раждането на Виктория, на най-голямата ми дъщеря. Всъщност започна първите болки, първите увреждания на зъбите. Естествено, трябваше да се отиде на зъболекар, обаче или пари не стигат, или време няма. Тоест ти като момиче всъщност още преди да родиш не си имала проблем? Не, отивах на зъболекара тогава, нали, в училищата беше задължително, имаше как. С голямо удоволствие ходих на зъболекар, защото има хубави здрави зъби. Обаче от ражданията насам или време няма, или пари няма и той се... Добре, Деси, сега наистина състоянието на зъбите ти е много зле. Как се храниш? Какво ядеш? Можеш ли да ядеш всичко? Ами, не. Преглъщам и го преглъщам цяло почти. Предполагам, че както други наши зрителки, които бяха участнички в мисия Красота с подобни огромни проблеми като твоите, те са ни споделяли, че са се хранили предимно с кашички, супички. Да, предимно водна храна, бебешка храна. Заедно с децата. Просто тя няма как да има дъвкателна функция. След малко ще видим и на панорамната снимка. Единствено и само предни зъби има на долна челюст, а на горната челюст предните зъби малко, а задните нямат антагонисти, макар и задните са разрушени. Доктор Гай, споменахме за бременността. Не е тайна и много пъти сме го казвали и при нас в предаването, че при много бременни жени се стига до, надявам се, не чак такива проблеми, но много подобни. Всъщност на какво се дължи това? Защо точно бременността разрушава понякога зъбите? Хормоналният дисбаланс от значение. Първо. Второ, прогестерона той кара тъканите да прорасват, да набъбват. И тогава прорасва и набъбва венеца. Става ретрахиран и тогава повече задържа бактерии. И започват да кърват. Това е в следствие на бременността. Пациентите, когато венците кърват, те избягват да чистят, а то трябва обратно да се направи. Независимо, че кърви. Да, той когато кърви, трябва повече да се чисти, но правилно да се чисти. Да. Другото, което при бременните жени, знаете, че имат често тогава рефлукс и киселина. Това също допринася за утежняване на пародонтита и затова повечето бременните жени получават проблеми по време на бременността. Добре, доктор Гайс, аз действително съм нетърпелива, защото чували сме, мисля, че и при нас в предаването сме коментирали тази плазмотерапия, която предстои да приложите върху Деси. Аз ви предлагам, както се казва, да се залавяме за работа. Какво предстои сега? Само да кажем с две думи. Това така богата плазма на тромбоцити, която се използва в медицината вече много широко. Знаете, че мисля, че знаете, защото няколко пъти в предаването гледал съм, че сте говорили. Тези тромбоцити богати, те имат... Точно така говорили сме, само да кажем, че за лице, за разкрасяваща процедура. Аз за това и казах в началото, че тази процедура знаех, че за естетика се ползва, но не знаех, че и тук може да има успех.
Тя навсякъде, тя подобрява хемодинамиката, подобрява тъканното дишане. Имат растежни фактори, които правят като ревитализация на тъканите, където ги инжектираме. Така че по принцип може да се използват навсякъде. И разбира се, ние имаме клинични наблюдения, че пациентите след такива манипулации има подобрение. Но искам да знаете, че не само това състои лечението. Тоест протокола, както така да го подредиме. Задължително почистване, полиране на зъбните повърхности, евентуално ако трябва антибиотик с конкретен антибиотик и след това идват тези допълнителни... Добре, докторе, предлагам ви да започваме с процедурата. Знам, че малко по-рано сутринта и беше взето кръв на Деси. И т.е. да разказвайте ми вие. Ние взехме кръв и пуснахме в центрофугата да изолираме тези клетки кръвни. Сега трябва да поставиме опойка, защото тук вече самата инфилтрация на PRP-то може леко да има лека болка. Ние ще инжектираме там в най-големите... Извинявайте, че ви прекъсвам, тъй като в момента зрителите гледат анимации, които показват точно какво се случва с процедурата. Наистина малко по-детайлно и хронологично. Може ли да видим епроветката с кръвта, която сте взели? И съответно, ако искате да я отнесем, знам, че тя отива в специално място, където се центрофугира. Да. Ето... Сега ще центрофугираме и после с клетките, които се изолират от тази кръв, ще ги инжектираме. През това време ние ще сложим опойката. Добре, значи предлагам да сложим опойката на Деси и след което ще отидем да центрофугираме твоята кръв, Деси. Насякъде ли по венеца, около всеки зъб ли се инжектира или само на определени места, доктор Гайс? По принцип ние гледаме там, където има най-много големи джобови проблеми. И там инжектираме по-голямо количество. Добре, разбрах. При Деси ще имате май много работа. Освен да се оправи този проблем, ще се вадят зъби, корени, кост, доколкото разбрах, трябва някъде да се слага. Давайте с опойката да не ви бавя. Аз просто... кост, разбира се. Да, добре. Опойката ще се инжектира, предполагам, пак около в венеца. Аз, Зейнеп, че от всичките тези неща много се радвам, че ще се случат на Деси и че ще има, разбира се, здравословния проблем е на първо място, а при нея той е сериозен. Тя дори не може да се храни нормално, но съм много щастлива, че ще има хубава усмивка. Защото все пак и предстои сватба, тя е жена, млада, суетна. Трябва много да се усмихва на събитието, което заедно и гласим. Така, Гала, аз също съм нетърпелива, защото пък ти знаеш с какви ограничени срокове разполагаме, знаеш пътя, който извървяхме заедно с Краси и с пациентите, които бяха участвали в мисия Красота, и пътя наистина е дълъг по принцип, може би около 1 година. И не знам, за съжаление, доктор Гайс не разполага с толкова време. Това чудо, за да бъде... Това е истинско предизвикателство, така че за толкова кратък период, но мисля, че ще успеем. Добре, доктор Гайс, може би докато я хване Деси опойката, да отидем да оставим епроветката с кръвта, която трябва да се центрофугира. Не знам дали правилно се изразявам и казвам. Точно така. Така трябва, Зейнепче, обаче, ако искате някой друг, тъй като това ще отнеме доста време и центрофугирането, да носите проветката, ако искате някой друг да го свърши, може би след това процедурата, тя представлява само инжектиране. Ние показахме и на анимация. На мен ми е важно, доктор Гайс, да ми каже от сега наясно ли е как биха изглеждали красивите зъби на Деси, като форма, като големина, като въобще хармония, или е рано да се казва от сега такова нещо? Не е рано. Всъщност, ние това, което правиме, това е един проект и то ние в самото начало още ние създаваме формата и подредбата на зъбите. Както знаете,
Хубавата усмивка, най-важното за нея е да бъдат тъканите в хармония. Тоест зъбите, вънците, носа, меките тъкани, бузите, скулите, всичко е от значение. Ние сме свидетели на много добре подредени зъби на човек или на пациент, но той примерно може да няма хубава усмивка или лъчезарна. Да, защо? Също така можем понякога да видим, че някои пациенти имат супер лъчезарна и хубава усмивка, но реално погледнато, като правим анализ на зъбите, може да видим, че те имат лека деформация в подредбата или в формата. Да, точно така беше. Онзи ден гледах Кира Найтли в един филм с леко криви зъбчета в горната част. Може би, не знам, трети или не знам кой зъб, а беше изключително очарователно усмихната. Да, това е моята философия за красива усмивка. На първо място е хармония между самите тъкани. Сега, разбира се, след малко ще покажа снимката, изходното положение и как ние стигаме до най-добрата форма на зъбите за един пациент. Защото, знаете, примерно, ако ние сложим едни кръгли зъби, примерно на един висок строен пациент, няма как да му отиват. Или правиме овални зъби на, примерно, един по-нисък и пълен пациент, също няма да му отиват. Така че, по принцип, той се прави един обстоен анализ и има формули, математически формули за създаване на зъбите. Не знам дали знаете, че математиката присъства във всякаква наука. Нали знаете? Знаем, да, за съжаление. Колкото и странно да веднага ми става сложно с математиката. Има ли някаква кратка формула, която веднага да си представим как би трябвало да изглеждат идеалните зъби? Да, ще ви покажа. Разбира се, това статистика, но тя се базира наистина на математиката, на формулата. Само ще помоля колегата да се обърне, да гледа в екрана. Вижда ли сега добре? Вижда се идеално. Да. Сега ние сме очертали тук една форма на горните зъби. Много симпатично сте очертали. Да, но как стигаме до тук? Това е много важно. Сега, както виждате, нейните зъби, горните, те са изградени, няма значение, че тук материалът е много стар и не се използва и вреден за венеца, но те са изградени и стрити през цялото време на извършването на дъвкателна функция от самите зъби, които не са създадени за тази цел. Нали? Тя като няма назад зъби, започва да дъвче с предните зъби и оттам започва да се утежнява картината. Сега, през времето дължината на зъбите се променя, защото нали, ние ядеме и сриват се тези зъби. Но широчината на зъбите остава константна или такава постоянна. И как ние можем да разбереме горен зъб, колко трябва да е широк и колко трябва да е висок или дълг? Всъщност, взимаме широчината на долния преден зъб. Показвайте ни на тая картинка. Снимка. Да, разбира се. Да, на долният зъб вземаме широчината. При нея мисля, че беше 5,57 или 73, нещо няма значение. Широчината. Така. Да, на долния зъб. Добавя се 3 мм. 3 мм, добре. И ние тогава получаваме широчината на горния зъб. Аха. Тоест ето го долния, виждам, добавяме 3 мм и толкова трябва да е идеалният горен зъб. Разбрах. Да, за съответния пациент. След което ние като имаме широчината на този зъб, вече нали, от статистика знаеме, че когато един зъб широк еди колко си, трябва да е висок или дълг еди защо си. Тоест, примерно, те се варират при жени на тази възраст горе-долу от 75% до 81-2% широчината е от дължината. И ние като имаме едната цифра, вече може да сметнем другата. Да, доктор Гайс, влязохме в много тежка математика, която не съм сигурна, че е подходяща за 3 руси жени, но... За мен е важен крайният резултат, искам него да видя. Именно, искам да видим крайния резултат. Добре, този, който прогнозираме, че ще се получи, защото знам, че докторите казвате, никога няма да е като на снимката, но ще бъде подобно.
Да, но пътя до там е сложен и аз исках малко да обясня. Сега може следващата снимка, т.е. ние вече имаме, ето това примерно анализа вече с меките тъкани, къде трябва да бъде разположен първи зъб, колко трябва да е втори зъб, колко трябва да е трети зъб и най-накрая в ъгъла на устата. Къде... Ще имаме възможността, доктор Гайс, още да си говорим наистина дълго и напоително за пътя, по който Деси върви, но нека вече така на финал да видим... Да, това, което ние сме предвидели за нея. Добре, може колегата да една снимка. Нямам търпение. Това е един 3D... Вау, Деси! Това е един 3D модел, лабораторен. Разбира се, всичко, което ние тук правиме, го принасяме в лабораторията, за да го прехвърляме на гипсов модел, да почваме да го работиме. И следващата снимка, това е нейния проект. Вау, доктор Гайс, до каква степен ще бъде изпълнен този проект? Ще видите. В проценти ми говорете, щом говорим за математика. Ще видите вие на сватбата с какви зъби ще бъде. Деси, приличат ли на твоите зъби по времето, по което бяха здрави? Сигурно, аз вече съм забравила как са приличали. Но изглеждат божествено. Страхотни са. Направо невероятно. Стрепели отново. Прекрасно. По принцип, пациентите, искам да кажа, те виждат само резултата, но наистина работата да стигнем до тук е много трудна, искам да кажа, много сложна, трябва много знание и много трудна работа. Но вие сте професионалист, Деси е в правилните ръце. Важното е да сме бързи, доктора, защото ще я женим. Юли месец наближава. Така е, за иначе оставам ви да продължите с плазмолифтинга. Стискам палци на доктор Гайс. Много работа го чака наистина. На Деси кораж, защото вижда какъв е резултата накрая. За Инепче, ти ми кажи утре какво ще видим в моята мечта на сватба. Да, любима, колкото и да ми е приятно тук при доктор Гайс и Деси, аз веднага след това включване се отправям към любимото ми море, защото утре ще видим там морските предложения към Роси и Еди, които, както знаеш, мечтаят за морска сватба. Точно така. Чакам с нетърпение утрешния ден да те видя на брега на морето. След рекламата обаче за едно много интересно събитие ще чуете в студиото ни за една инициатива по-скоро, която е май 4 метра дълга, ако не се лъжа. Няма да казвам повече, ще видите. Освен това една млада дизайнерка, доста атрактивна и понякога и скандална, според пресата, ще бъде наша гостенка на кафе.